Госпожо Каназирева, получихте от общината справката за таксата от гаражи, за какво се използва. На пръв поглед, какво ви говори тази справка? Това, което получих от община Пловдив след дълго мислене от тяхна страна и по-точно 24 дни, доказва тезата, която още от първия момент защитаваме, а именно, че в България, в случая в Пловдив, има неразбиране относно понятието такса. И е жалко, че администратори, общинари, хора, които управляват на всички нас, не правят разлика между такса, данък и наем. И всъщност тази справка доказва, че потвърждава това, което е изнесено и преди няколко месеца в доклада на Световната банка, а именно, че парите на граждани и търговци в България се харчат за издръжката на тежки бюрократични администрации и всъщност парите от въпросните такси от гаражи отиват за издръжката на 332 и искам да отбележа и половина чиновници, т.е. 332 души обгрижват, ако мога така да се изразя, гаражите в Пловдив, но и всъщност техните заплати от таксите са в размер на 3 милиона, заедно с осигуровки и други плащания. Притеснителното е, че освен, че им плащаме заплати в размер на, по справката дадена от общината, в размер на 720 лева брутно възнаграждение на месец, ги и обличаме, защото 53 хиляди лева са предвидени и за облекло. Отделно от това харчат и за вода, горива, енергия, близо 240 хиляди. Аз не мога да разбера каква вода се харчи за един гараж. Може би не съм видяла до сега да ги мият, а напротив, сигналите на гражданите са, че е ужасно мръсно около гаражите. Освен това са калкулирани и външни услуги над 600 хиляди. Не знам и не мога да си обясня какви външни консултанти ползват за предоставянето на тази услуга и материали в размер над близо 300 хиляди, 296 хиляди материали, което считам, че не само е неразумно, но на обикновен език означава кражба. Това е за мен взимане на пари без правно основание и без доказани разходи, защото от друга страна голяма част от администрацията, ако не кажа и на 100%, но нека да не бъде крайна, т.е. на 90%, заплатите се изплащат от държавната субсидия. Вие твърдите, че с тази такса от гаражите се обгрижват общинските служители с възнаграждения, облекла, осигуровки и така нататък, но на тази ваша теза се противопоставят от една страна районните кметови, които твърдят, че с парите от таксите за гаражи кърпят уличните дупки, правят улични ремонти. От друга страна и от общината пък твърдят, че с тези пари се дофинансира детските градини, таксите в детските градини. Между другото, община Пловдив и в частност политически екип на господин Атанасов се обърка сам в своите лъжи и от предоставената ми справка нищо няма за детски градини и дупки. Стига вече с този ефтин популизъм. Искам да кажа, че законите в България следва да се спазват от всички, включително и от власти имащите, и законите не са създадени единствено за нас, простосмъртните данъкоплатци. Не мога да приема тезата на оправдание в случая, защото ясно и с подписа си общината всъщност показва за какво отиват нашите пари. Те отиват за издръжка на администрацията, веднъж от данъкоплатците и втори път от субсидията, която държавата отпуска на всяка една община. Проблемът в таксата от гаражите или проблемът е наистина с всички такси, както в страната, така и конкретно в Пловдив, защото, доколкото си спомням, това не е единствената такса, която вземате отношение и атакувате. За някаква принципна позиция ли става въпрос от ваша страна или за яждане на дребно?
Някои политици точно това се опитаха и от общината включително да пуснат темата по тесния фронт, ако мога така да се изразя, на гаражите. Категорично моята позиция е такава и тя от години насам. Това не е първата такса, срещу която възразявам, и първата такса, която след мои възражения е била намалена. Спомняме си за таксата за смет в Цалапица, т.е. за столичните. Така че това е принцип на моя позиция. Не е коректно да се говори, че това е предизборен акт и не мога да оправдая Славчо Атанасов, че постоянно се крие зад многобройната си администрация и винаги не разбира или не поема лична отговорност, защото все пак той е представляващия тази община и администрация. Принципна е позицията и в случая става за... Това е само един от многото примери. Мога да цитирам и други примери, например и такса смет, която е обжалвана от други колеги от бизнес-експертния съвет. Така че това е един от многото примери и не искам да се ограничавам за Пловдив единствено. Става въпрос и за държавни такси, събирани от различни институции в България. И пак ще повторя, именно за това цитирам и доклада на Световната банка, който не е единичен акт. През определен период в България е предоставен такъв доклад, последния от преди 4 месеца, и заключението е, че в България има интерпретация, т.е. всеки прилага както си пожелае и му е удобно закона за местните данъци и такси. Освен това липсва изобщо подготвен експертен екип, който да определя таксите, и всъщност таксите се използват за трупане, раздуване, т.е. затрупане на приходи в бюджета и не се разбира истинската същност на таксата. Между другото има и директива, приета от Европейския съюз, който срок за прилагането е изтекал вече и за България в края на 2009 година и както виждаме, все още в България таксата всъщност се използва за трупане на гърба на граждани и търговци, приходи в бюджета, пълнене на дупки в бюджета, а не за покриване на направени разходи и за предоставянето на определена услуга. Така че нашата позиция категорично е принципна и няма да се ограничим единствено с тази такса. И нашата теза и това, което ще защитаваме, е, че всяка една такса в община Пловдив следва да бъде калкулирана, следва да бъде преразгледана и намалена до нейния законосъобразен размер, защото не може винаги хората на техен гръб, използвайки властнически елемент, мога дори да кажа, че това е чиста злоупотреба с власт, да се трупат пари. От тук нататък как ще защитите тогава интересите на обикновените граждани, които плащат такси? Докъде сте готова да стигнете? След като имаме тази справка, ще възложим и на вещи лица изготвянето на експертна оценка, доколко тези разходи са реални, макар че вече имаме становище на много наши експерти, с които работим, финансисти, че това са нереални и калкулирани няколко пъти в различни пера в общинския бюджет, след което ще внесем предложение. Разбира се, аз не се надявам, че общината ще ме подкрепи, не разчитам на това, но ако не се случи това, ще заведем и дело, защото вече имаме официален документ с подписите на община Пловдив, на съответните отговорни за това лица, което може да бъде оспорвано и ще бъде отменено, тъй като просто наистина не включва разходи, които са по извършваната услуга.